Здравейте! Вие сте с обедната емисия новини на Експериментално студио. Аз съм Тони Енчев. Над 3000 енергетици и миньори тръгнаха днес от Стара Загора към София на протест. Причината е за отлагане на либерализацията на пазара на електрическа енергия и в защита на работещите в енергетиката и въгледобива. Включваме сега нашия репортер Николай Маринов от мястото на протеста, който ще ни разкаже повече. Здравейте, намирам се пред триъгълника на властта. Тук тази сутрин започна вече протест. Енергетици и миньори искат въглищните централи да продължат да работят. Над 3000 миньори от Стара Загора тръгнаха рано тази сутрин за София, като към протеста се включват и синдикалните организации на КНСБ и КТ Подкрепа. Исканията на хората са за отлагане на либерализацията на пазара на електрическата енергия и също така да защитят работещите на енергетиката и въгледобива. Те са категорични, че остават в столицата до удовлетворяването на исканията им и това ще бъде последният мирен протест, след което ще преминат към гражданско неподчинение. В митинга се включват още и работещите на комплекса Марица Изток, ТЕЦ Бобов дол, ТЕЦ Брикел и Топлофикация Перник. Повече от тук вижте в следващия репортаж. Искане да се закона за да не се приеме това за тока, който иска да го либерализират сега, да не се приеме поне близките 5 години, защото веднага с 30-40% се дигат сметките за ток и това, как сме най-бедната страна в Европейския съюз, ще станем още по-бедна. Планирате ли още такива протести? Каквото се иска от нас, каквото можем, ще направим. Все пак има коради, трябва да го вземат това решение. Ние сме тук да помислят малко, да видят, да оценят хора, средства. Няма как да стане. Благодарим ти, Ники. Доволни ли са студентите от стола за хранене в Софийския университет? По тази тема включваме сега Инес Златанова, която събра мнения. Знаете ли, че ако сте студент в Софийския университет, независимо дали в ректората или някой от факултетите, може да се възползвате от студентски стол, който работи с купони от 3 лева за студенти и 6 лева за преподаватели. Към момента Софийския университет разполага с 3 стола на територията на столицата, в които могат да се хранят студентите от учебното заведение. Стол първи е тук в сградата на ректората и има 240 седящи места, като предлага обяд и вечеря. Харесвате ли стола на Софийския университет в ректората? Да, харесвам го. Храната е много вкусна и за тези пари няма къде другаде да се яде. Използвам стола на ректората, може би 3 до 4 пъти седмично. А защо? Защото е ефтино, храната е приемлива, главно защото е ефтино, мисля. Вече знаете. И въпреки, че столът отваря от 11:30 часа преди обяд, вече има наредили се на опашка за него. Има ли доста хора в столовата? Обикновено да, затова толкова рано съм дошъл и съм се наредил от сега още. Благодарим ти, Инес. Рекорден брой медали за България от Европейското първенство по бокс в Белград. След победите на Хавиер Ибанес и Радослав Росенов има отредени 10 медала за родните състезатели. Олимпийският шампион за младежи в категория до 56 кг Ибанес накара съдията да спре мача в края на втория рунд и се класира на полуфинали. За да гарантира своето място сред последните 4 в категория до 60 кг, Росенов спечели единодушно съдийско решение от 5 на 0 гласа. Досегашният рекорд беше 9 медала от Европейското през 1989 в Атина, когато боксерите не спечелиха 3 златни и 1 сребърен. Полуфиналите са този следобед. Така завършваме. Пълна картина от деня може да видите на нашия сайт. Приятен ден!